студиото имаше такъв. Как е детето ви, защото сте били в Пирогов заради него? Добро утро на вас и на вашите зрители. Благодаря, детето е добре. То още кърмаче. Сутринта стана по-раничко. Още ми е трудно да ми обясни защо има хора и защо се случва всичко това. Какво се случи, господин Емин? Казахте, вие истината не е такава. Истината е много... така трябва да се разкаже и аз много се радвам, че имам възможността да кажа моята гледна точка. Детето... Съпругата ми звъни, че детето е паднало, ударило си челото в ръба на масата. Отиват в болницата, в поликлиниката в Люлин. Оттам там ги препращат в Пирогов. Тъй като вие живеете в Люлин, това е най-близкото лечебно заведение до вас. Оттам ви препращат в Пирогов, където... В Пирогов. Аз през това време съм се върнал вече от работа. С колата отиваме до Пирогов. Нареждаме се, както си е стандартната процедура. За повече от 3 часа и половина, почти 4, минаваме през 4 кабинета. Имаме няколко разговора с докторите и след това детето му правят 7-8, не знам точно колко шева на челото. Дават ми документите, аз се връщам да ги взема, защото се оказа, че от 5 кабинета, през които минах, имам само един документ, другите съм ги оставил, се връщам да си взема кабинета, когато да си взема копия от документите и при излизане ме питат как е вашето име. Аз се представям при излизането от болницата, буквално при излизане от кабинета, си представям как се казвам, даже не казвам откъде се, казвам се Мустафа Емин и става после тази публикация на въпросната госпожа. Тоест, вие отричате абсолютно всичко, което твърди тя. Аз отричам внушенията, които се твърдят. И тук има един човешки разказ, който наистина трябва да бъде чут от българското общество. Не човешко е да искаш да излезне някое дете от болницата, за да влезне твоето. Още повече, когато другото дете е по-пострадало. Това е внушение, което аз не мога да приема и което тотално противоречи на обективната реалност. Дори когато излезна доктора, който ми обясни, 2 лекари много добре, лекари, акушерки, не знам точно какви са, ми обясниха много добре, за което им благодаря, какви са причините за това, че в спешното ни трябва да стоиме 4 часа. И аз даже бях толкова впечатлен от разказа на доктора, че го поздравих, подадох му ръката, той ми стисна ръката. И всъщност той ми каза, има вътре детенце, което детенце е в много тежко състояние. Ние ако вкараме твоето дете, той ще види в съседното операционно друго дете, което е в много тежко състояние. Взехме решение, че не е окей. Помните ли името на този доктор? Той беше ли свидетел на това, което... на вашия разговор с тази сестра? Знаете ли кой е той? Да ви кажа честно, от 7 до 10 до 11 и колко и половина съм прекарал в болницата Пирогов. Не съм си направил труда да помня имената на хората. Дори не помня някой представил ли ми се, не ми се ли представил. С тази жена съм се видял по мой спомен за по-малко от 1 минута при завършването на цялата процедура за лечението. Тоест, когато отидох да си взема документите. Госпожата не е очевидец на събитията. Тя преразказва нещо, което е чула от някъде. Възможно е да бъде, първо, да не е била добре информирана. Второ, малко да е преувеличила доста, да е преувеличила, да е събрала, да направи един синтез, който в крайна сметка няма отношение към реалността. Все пак подобна ситуация очевидно е имала. Имам предвид, имало е дете в противошокова зала, което вие сте трябвало да изчакате това дете да излезе, за да влезе вашето дете. В нито един момент ли не стана въпрос то да излезе по-бързо, за да влезе вашето? Напротив, никога не е ставало въпрос за това нещо точно така. Освен това, ние пред тая процедура, през която минахме с моето дете, не е само за нас, тя е за всички хора. Ние през кабинетите заедно с други семейства обикаляхме с техните деца, ние си говорихме с тия хора. Дори даже, нали ви казах, взехме решение, че е по-добре да не влиза в операционната зала, защото ще види гледка, която е депресираща за детето.
Въпреки това, във вашия пост във Фейсбук, когато се опитахте да обясните за случилото се, вие потвърждавате, че може малко да сте прекалил, да сте бил малко по-агресивен от нормалното предвид това, което ви се е случило, което значи, че давате една такава оценка на своето поведение. Значи, от болница местят ви в друга болница. От поликлиниката ви местят в болница. Детето ви е с рана на челото в доста тежко състояние. Възможно да съм допуснал някакво емоционално отношение. Напълно е възможно. От какъв тип? Да съм повишил тембър. Но само толкова. След това, аз ако съм искал да манифестирам с някаква позиция, която едва ли не стана толкова важна, има други заведения, в които би трябвало, ако човек реши да си ходи да го прави. Аз не съм искал да манифестирам. Тук искам да кажа, че споменахме позицията министър на здравеопазването 2 пъти. Първият път, когато излезна една дама да обясни защо толкова много чакаме, и тя обясни много добре, толкова експертно. Наистина експертно. А вие използвахте ли неговото име? Аз името не съм го споменал. Казах, това, което вие ми обяснявате експертно. Вие дефинирате проблем, защо пациентите в болниците идват и чакат толкова много в спешното. Защо не го кажете на министъра? Тоест, господин Емин, казвате, че в нито един момент вие не сте се представил като съветник на министъра на отбраната и в нито един момент не сте намесил името на министъра на здравеопазването с цел вашето дете да бъде прегледано с приоритет. Нито един път не съм споменавал името на министъра на здравеопазването. Нито един път не съм се представил като съветник на министъра на отбраната. Когато една жена, ние питахме, не може ли вместо шеф 7-8 конеца на челото на детето да има лепенка и да се залепи раната, една дама каза, това не е от болницата, каза, това не ми е моята работа. Моята работа е да шия. Ако искате да ви лепят, отивайте някъде да питате в друг кабинет да ви лепят, тук са ви пратили, защото се шие. И аз тогава и казах, госпожо, вие сте експерт, който разбирате по-добре от мен. Ако е нещо в друга насока, в която аз разбирам, окей. На какво давате тогава тази атака? Защото по думите ви, очевидно става въпрос за атака към вас. Още повече, че те по думите ви отново не са знаели кой сте. Защо решават да атакуват един непознат човек? Когато излизам от болницата, точно вземам си документите. Отивам, чукам на вратата, моля да ми дадат документите. Не излиза и те ми казват за какво са ви документите. Доктора ми е казал, буди детето през 3 часа през нощта. Детето има огромна рана на главата. Буди го през 3 часа през нощта. Ако не се събуди или е сънено, да го докараш в Пирогов бързо. Ако детето сутринта е сънено, пак да го докараш. Списък с инструкции, да. И аз имам един документ и съм си тръгнал с този документ и викам, сега ако трябва да се връщам, трябва много да минам през цялата процедура. И се върна да си взема копията. Те ми викат за какво са ти документите и аз на шега викам, ще ги дам на министъра. Значи все пак в някакъв момент сте споменал неговото име. Не името, длъжността министър, споменах го 2 пъти. Първият път, когато една от лекарките ми обясни защо е толкова бавно процедурата и ми обясни експертно, аз си казах, това трябва да стигне до хората, които вземат решение, за да улеснят процедурата. Втория път, когато един от лекарите, предполагам беше отговорника за смяната, ми каза, той дори каза, че е приятел с министъра, което е страхотно. И аз му казах, идеално, кажете му защо е бавна система. Говорите за министъра на здравеопазването. Да. В кой момент обаче тези хора, било то сестрата или някой друг, защото казвате, че най-вероятно това е преразказ от други лица, в кой момент тези хора разбират, че вие сте съветник на министъра на отбраната, при положение, че вие не сте се представил като такъв? Като съветник на министъра на отбраната. Когато си тръгвах, сестрата ме пита за моето име. Аз си се представих, защото няма какво да крия. Освен истината трябва да излезе на Аз не се притеснявам. Тоест само по името те са достигнали до този извод. Вижте, като напишете Мустафа Емин в социалните мрежи, не са много хората в България, които си казват Мустафа Емин. След това имало време да изчислят заслужава ли се да бъде атакуван. Има ли политическа логика в това да
атакуваме този човек. А пък може би покрай атаката към Мустафа Емин, който е в Министерството, да целим ни по-големи. Това са всичко спекулативни неща, които трябва да бъдат установени от проверка. Тази проверка трябва да бъде на Пирогов и на инспектората към Министерството на здравеопазването. Освен това, всички, които са заинтересовани и това трябва да стане, резултатите от тази проверка трябва да бъдат оповестени публично. Това със сигурност ще бъде така, като политическа атака, така ли определяте случилото се с вас? Аз мятам, че първо има един човешки момент, който е категорично трябва да бъде ясен. Тая човешката история за противопоставяне на страданието на как да кажа, на притеснението, на загрижеността на един родител и неговото противопоставяне срещу загрижеността за детето на друг родител, който го има в тази публикация на госпожата. Това е нечовешко. И аз не мога да разбера кой ще има конкретна полза от точно така проведена операция. Да, въпреки това обаче вие все пак наясно сте с това. Вчера бяхте една от новините на деня. Предстоят проверки и на Пирогов.